Има животите сега. Не. Аз така виждате. Така ли? Както, да. Голямото капче. Кръглото отгоре. Да. Чакай малко. Аз не там не искаш. Ами. Вижда ли се надписа нещо или? Само мусала. Нищо, добре. Не се притеснявай. За нещо май няма положение от което. Може би е от тук, където както аз съм седнала. Ако съм по-висока... Може би малко. Нищо. След като И така, Браво. най-накрая сме с Кристиянчо на най-високия връх на Балканския полуостров Мусала. Ами, евентуално... Идеално е, това не е видеоклипчето от тук.